أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. باب в Корана атрибути за вярващите, който каза, от тях е един, че те харчат от чистите пари за радостта на Бога, харчат по пътя на Бога. Когато Бог говори в Корана за харчене на парите по неговия път, каза, че вярващите харчат по пътя на Бога за садка. Някъде Бог говори за харчене за бедните, някъде за данъка закат. Бог каза да харчете и онези, които жертват, представят своите пари в пътя на Бога. Бог също каза как да харчете тези пари, къде да харчете, както е навик на Божиите джамати, че те харчат пари да пречистят своите пари, да получават радостта на Бога. Те харчат по пътя на Бога в джамата. Така има система за харчене на парите по пътя на Бога. Членовете на джамата знаят за обичта на Бога, които те дават жертви за парите, как джамат харчи тези пари. Обещания Масия алейхиссалату вассалам с тази мисия е дошъл, че да разпространява единството на Бога в света и ислям и пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговото знаме да веси в света. Тази работа е не обикновената работа, тази е много широка работа. Да разпространява това съобщение в света, за това трябват пари. И с благословите на Бога, членовете на джамата мислейки този заповед на Бога, да харчете по пътя на Бога, те опитват да изпълняват тази мисия. В различните държави ахмадите, които живеят, за своите жертви, за парите такива примери дават, че гледайки ги, човек има повече доверие в това, че наистина обещания Масия алейхиссалату вассалам е същия неговия пратеник, чрез който в последното време красивото учение на исляма ще разпространява в света. Ако само този знак враговете ще гледат и пречистайки своите сърца
с истина да гледат, бъдейки справедливи, тогава гледайки този знак на Ахмадия джамаат, техните сърца ще бъдат чисти от врага, но техните сърца са като камени, особено на ходжите. Но ние ги представяме пред Бога. Както ви казах, че Ахмадите харчат по пътя на Бога, с това мислене, че те ще изпълняват мисията на обитания Масия алейхиссалату вассалам. Ще помагат и ще весят знамето на пророка Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям в света. Наистина това обещанието на Бога с вярващите. Вие каквото ще харчете, каквито пари вие харчете по пътя на Бога, аз ще ви дам повече от това. Но много Ахмади са такива, които така мислят, че ние искаме само радостта на Бога. Ако има светска полза, то е благословието на Бога. Те мислят, че със света Бог да се радва в нас и да поправи нашия следващия живот. Джамаат Ахмадия не е от такива членове, които са милионери. Този джамаат е, че повечето хора са бедни хора, но въпреки това, те имат сила да жертват по пътя на Бога. Те винаги опитват, че за второто пришествие на Исляма, ние да имаме част и техните тези обикновените жертви са прияти при Бога и те стават равни с милиони лири, британски лири. Истинското нещо е радостта на Бога. Този джамаат с малките пари започва каквато има работа. Бог сложи такъв беркат в това, че когато хората гледат, мислят, че може би те харчат милиони лири за това, тази работа. Но те не знаят, че тези пари са от бедните хора, които имат благословие от Бога, и в резултат за това нашите малки работят стават големи. Тук искам да ви разказвам, когато джамаат разпространява, различните хора с различните мисли, които нямат възпитание, или от старите Ахмади, които не са възпитавани, те имат мисли. В семействата говорят, пред децата говорят и имат въпроси в разума на децата, че ние защо да даваме данъка закат. Тази работа е на задължените хора на първо място, че своите примери да премахнат съмненията на хората. Хората имат доверие, да знаят, че този пари, които дават, те се бъдат харчени за своя цел. Друго, с обич да ги разказват, че колко е важна тази данъка закат в очите на Бога, колко е важна е тази жертва, и това е тази жертва за парите, когато те вършат тази работа и получават радостта на Бога, че те знаят, че къде тези пари ще харчат за разпространяване на исляма. Ние имаме канал за телевизия и разпространяваме Корана и литература, харчим за бедните ученици, за гладните хора, за възпитанието на мисионерите, за проповед, построим джамии,
И така и много неща има, където тези пари са харчени. Тези неща не разказвам за това, че много хора питат за това. За това разказах, когато джумат разпространява, заради това хора, които искат да разпространяват лошития, и такива хора влизат в джумата, които искат да разпространяват разногласие и искат да опитват да има съмнение в невъзпитаните хора. Но благословието на Бога е това, че членовете на джамата мислят, знаят за системата на джамата, има нужда за парите и това е заповед на Бога, да харчете по пътя на Бога. И това много примери има в джамата, че хората, въпреки че те нямат нищо при себе си, но за радостта за Бога те харчат. И след това Бог също приема техните жертви. Бог, както е обещал на тях, Бог ще им даде оттам парите, откъдето те не могат да мислят, те ще имат пари. Бог така изпълнява своето обещание и Ахмадите, а не само това, че те четат това в Корана. Те гледат това нещо днес. Те пишат своите опити. Аз ще ви представя няколко примери. Те не са стари неща. Те не са истории на старите хора. Те са опити на такива хора, че в нашето време, сегашното време, вярващите имат тези примери. А не само на който те имат благословие на Бога, право, които получават тези благослови Боги, тяхната вяра става по-силна, но техните близки също, тяхната вяра също става по-силна. Те също имат чувствие за да харчат по пътя на Бога и те така напредват да харчат повече по пътя на Бога, да получават близостта и радостта на Бога. Както ви казах, ще ви представя няколко примери. Ще ви представя няколко примери, че как Бог благослови. Хората пишат тези писма на мен за своите жертви. Гени Конакри има един пример. Мисионер инчарж пише, че когато аз за проповед за тариката чанда няколко примери четох пред джамата и казах, че вие също да показвате тези примери. Тогава една жена, Мемуна госпожа, тя се обади и тя каза, аз нямах пари да харча в дома си. И мъжът не беше в дома, той беше в някой друг град за работата, отиде извън града. След петичната молитва, нейният баща, 100 000 гини франк като подарък даде на нея. Аз мислех, че да харча в къщата или да дам данъка закат. Това се молейки половин пари, 50 000 франк дадох в тарики чанда. Тя каза, че мина само 24 часа, че Бог с чудо дал на мен 30 000 франк. Аз не мислех, че оттам ще идват парите. Се благодарих на Бога, че той ми дал възможността, че реших правилно и така моята вяра стана по-силна. От Канада
председателка на един джамаат каза, че секретар за Техрик-е-Хадис каза да изпълняваме нашия бюджет. Онези членове, жени, които не дадоха пари, когато мислихме, то беше малко пари, само $30-25. Аз мислих, от себе си ще дам тези пари. И но когато в акаунт на банка гледах, там нямаше пари, нямах пари. В минус беше $3 минус беше. Но следващия ден, когато гледах своя акаунт и се очудих, че в моя акаунт $3000 имаха. Повече пари беше. Я каза, тези пари, от които не получих от много време и не мислех, че тези пари ще получавам. Когато имах намерение, те дам тези пари. Бог дал възможността на мен да дам тези пари по пътя на Бога. И тези пари, които чаках от дълго време, то получих. От Саут Африка един господин Шахин, нашия приятел, каза, аз дадох в Техрик-е-Хадис данъка закат и половин пари дадох от своя банк акаунт в Техрик-е-Хадис. Това не беше голяма сума, но то мисля, че това е последния месец за Техрик-е-Хадис. Ако сега няма да дам пари по пътя на Бога, тогава ще имам възможността или не. Аз дадох тези пари по пътя на Бога. И същия ден неговия баща, който искаше да посещава на него, същия ден неговия баща дойде при него и той каза, и той изпрати няколко пари на него. Шахин Сахиб каза, тези пари, които получих от баща си, то беше 20% повече от тези пари, които дадох по пътя на Бога. Тези пари, които получи той от баща си, пак той дал повече данъка закат. След това той каза, че сега, когато аз имам много пари, Бог дал пари, където не се надявах. Когато той дал пари, и същия вечер, и шеф се обади на него, ако желаеш, искам да ти дам работа в Дубай. Той каза, да, ще отивам. И така в чужбина той има много хубава работа. Той каза, тези две случки събития не са веднъж. Аз имам доверие, че това е от благословието на Бога и заради данъка закат, който дадох по пътя на Бога. От Австралия един приятел пише, Мурабиса пише, че един член на джамата каза, че той обещал, че даде данъка закат, той беше беден. Когато той изпълнил своето обещание, той имаше доверие, че Бог ще даде 100 пъти повече. Това е обещанието на Бога. Някои хора така мислят. Той купи една част земя преди няколко време, че не се надяваше това ще стане скъпа, но когато дал данъка закат, чудо стана, че 100 пъти
по-скъпо стана тази земя и това има доверие, че Бог приел неговата жертва за парите и така той благослови на него. Мубалик мисионер от Казахстан пише, един локален Ахмед Али бе господин, той 10,000 тенге, които те имат локални пари, той дал в Тарике Дид. След това отидох на работа. След малко време един големи офисър вика мен и каза, че ние имаме много полза тази година нашата фирма и на 3 човека ще дадем 1000, ще дадем бонус, 100,000 ще дадем и Бог дал 10 пъти повече на мен. И аз не надявах за това преди. И след това Бърмингъм, ЮК, един господин, той каза се фамилията си от 2016 година правих бейт и преди бейт бях беден, имах заем. Когато започнах да дам данъка закат в джамата и понякога дадох повече и участвах в различните данъка закат, той каза, моя жена имаше един стал в работата в едно училище. Аз имах отпуск, че ще бъда на дома и 100 паунд беше заради този отпуск да изчезне от джоба ми, но мислих, че тази работа е заради Бога, затова ще вземам този отпуск и взех, но Бог мислеше друго нещо за мен. Жена ми се връща в дома, бос ми се обади, че в един час да пристигна и работата, защото веднъж ще работа и аз отидох там. Само един час работих и получих 100 паунд лири, британски лири. Аз казах това на жена си, но ама бяха неуемни. И много дни се радвахме, че как Бог е благослови на нас и бяхме благодарни на Бога. Вакилul Mal Tariqe Did Qadian каза, Jamaat Ahmadiyya Krolai от провинц Керала, един много богат господин. Много голям бизнес има. Tariqe Did има много сила да дава. Всяка година много голям сума дава пари. Голяма сума дава по пътя на Бога. Тази година заради COVID нямаше хубав бизнес, нямаше пари. И сега той дал другите данък закат, но за Тарике Дид нямаше пари. Каза, винаги Бог дал сила да дам. Сега нямам възможността, но той уповаваше Бога, че Бог ще даде пари. Той каза, само преди 2 дни да свърши година, 1 милион рупии той дал в Тарике Дид в петъчна молитва. Пак каза за Тарике Дид и няколко срочки чел от моя хотба, проповед. Това действа на моето сърце. И 1.8 милион пари дадох в Тарике Дид. И той се надява в един проект ще получава от държавата. Ако ще получавам това, и повече пари ще дам в Тарике Дид. И богатите хора в Ахмадите, има и такива хора, които имат сила да жертват по пътя на Бога. Когато получават пари, те не скриват, но в пътя на Бога те искат да харчат. Мубалик мисионер от Буркина Фасо Муниб Сахиб пише,
един член суре Иду Сахиб 1700 франк той трябва да даде в данъка закат. Само една седмица беше да свърши годината. Той питвайки 2000 сифа дал по пътя на Бога. Той беше повече от неговото обещание. Той каза, че само мина един час, че някой приятел изпрати 10 000 франк на мен. И в другия час той изпрати 10 000 франк и се обадейки каза, тези 20 000 франк сифа, като подарък изпратих на теб. Сайду Сахиб каза, до днес той никога не изпрати подарък. Първия път беше, че 2000 дадох по пътя на Бога и Бог дал 20 000 на мен като подарък в 2 часа. И така тяхната вера става по-силна. Сиера Леон, Лунги има друго място. Там Моллам Сахиб пише, Абдулла Сахиб, един стария член, Баджен Каим господин. Миналата година той беше обещание 25 000 лиуни. Тази година той дал обещание за 50 000 лиуни. Той имаше проблеми за парите. Но когато зовихме за Тарике Дид, той пита, че колко обещание имах. Когато казахме 50 000 лион, той много се чуди, че кога дадох това обещание, аз нямах сила да изпълнявам това обещание. То казахме, че вие казахте това. Но той се мълчи. Следващия седмица беше митинг за Ансар. Той каза, че аз имам 60 000 лион, 20 000 дадох в къща и 40 000 докарах за чанда Тарике Дид. Аз нямам пари да се имам за билет за връщане от дома. Аз му казах, че ви дадохте, Бог ще ви помогне. Той отиваше пеша от дома по пътя. Един старият приятел се срещна след много време. Той говореше с него, когато този приятел иска се да раздели. Отивайки, 21 000 лион той дал като подарък на този човек. И една жена беше, той отиде пари да гледа на нея, за когато искаше да ставам от там. Тя дала 10 000. Това вземете билет. Той каза, Бог дал така всичките пари на него и той изпълни своето обещание за 50 000, а не само това. Един роднина имах в чужбина, той се обади, че дълго време не се обадих на вас и като подарък на вас 400 000 лион изпратя на вас, а не само малко пари. 10 пъти повече Бог дал на него. И така имах възможността да дам по пътя на Бога и моята вера стана по-силна и твърда. Гини Канакари, регион Буке, от едно село мисионер каза, за Тарике Чанда. Имахме една седмица да получаваме тези пари и се обръщах внимание на членовете на джамата. Отидох в различните къщи. Един много хубав приятел Джабрил Ахмед Сахиб, който работи, и когато казах за чанда, той каза за днешно харчене 20 000 франк. Давам тези пари всичките по пътя на Бога. Сега нямам в къща нищо, но Бог ще приеме нашата жертва. Джибраил Сахиб каза, от 3 месеца той приготви едно легло да продава
но никой не купеше. След малко време един човек дойде да купи това легло и 1.5 милиони франк той купи. Това Джибрил Сахиб се обади на нашия синер, че не само Бог прие нашата ятва, не само това, но Бог даде повече от това. И той така разказва на своите приятели, че тяхната вяра също да става по-силна и твърда. Мунир Хусейн, Мубалик Фритаун, Сиера Леон, каза една госпожа, един господин Софи Сонго, той е студент и живее в джамията за учението си. Когато слуши моята миналия проповед за Тарик-и-Дид, в който за ятва за парите, аз разказах за няколко хора. Каза, че слушах внимателно това. И аз имам сила, че дано аз да участвам в ятва на парите заради Бога, но трудно беше, че аз съм студент и нямам пари за себе си, но въпреки че тези проблеми, аз не бях нетърпелив. Аз дал обещание за 500 хиляди леон, който беше много трудно за мен. След това имах притеснение и денонощно се молих, че Бог да даде на мен тези пари и да изпълнявам своето обещание. След няколко дни моя един роднина докара своето дете и каза, аз говорих с директор на баща, каза, че 100 хиляди леон за храна ти вземи това. Той каза, че аз нямах пари да ям, но дадох всичките пари в Тарик-и-Дид, че една част да изпълнявам от своето обещание. Някой се обади че да върши тази работа и ще ти дам много пари. Аз веднага станах и каза да. И аз получих като заплата 1 милион леон. И изпълних Тарик-и-Дид. Обещанието си изпълних за Тарик-и-Дид. Камерун Мубалик инчарж пише, един нов Ахмади, Иса Динда господин. Каза, бед и преди да дам данъка закат, преди бяха 2-3 седмици минаха, нямах работа, но когато дам данъка закат, всеки ден имам работа. И от далечно място идвайки той дава тези данъка закат, колко да, толкова дава такси. Сега правихме, че сега от къщата си да прати данъка закат от Урдан. Фаджар Сахиба каза, че 92 години съм Ахмадика, от когато станах Ахмад. Когато имам намерение да дам данъка закат, Бог помага от невидимото и дава пари на мен. И понякога толкова пари идват, колкото имам в своето сърце да дам по пътя на Бога. Това е берекат от джумата. Тя каза, че аз съм инженер в работата, имам работа в къща. Аз не вземам пари от моя си, така то има проблеми. И дам, който от заплатата си тази година мислих в Тарик-и-Дид, че аз мислих, че дадох, но забравих да дам. Когато казаха на мен, сам тогава нямах 1 динар. Мислих, че как да дам тези пари. Студентка дойде да учите на мен и учих на него. И с тези пари ще дам чанда данъка закат и ще имам съпъстяване от Буркина Фасо. Боко Кузала има един джамаат. Президент пише, че няколко Ахмади дойдоха при мен и казаха, че ние гледаме вашата реколта и студаме.
че вие много дадохте по пътя на Бога и не гледаш никой реколта, но въпреки това вашата реколта е по-хубава от нас. И ние всеки ден работим в полета си, но нашата реколта не е толкова хубава, колкото вие имате. Това президентът каза, че ние всички тази работа вършихме заради джамата и заради Бога и се молихме, че нашия Бог ти пази нашата реколта. Защото ние уповаваме в теб. Затова Бог слуша нашите и ние имаме повече реколта и дадохме повече по пътя на Бога. Децата как харчат по пътя на Бога? Тези хора, които са от бедните държави, така те мислят, че от развитите държави децата нямат такива мисли. Това събитие така. Хусейн Юсуф Сахиб Мубалик пише, Занджибар, от Занджибар, мястото, че няколко деца играеха извън земята. Те някой стария човек дал 1400 да купят сладкиши и каза, че вземете тези. Те взеха малки пари, да дойдоха в джамията и да купят сладкиши. Те взеха тези пари и 100 шилинг дадоха по пътя на Бога и пазиха тази рецепта. Когато Ахмади разбрал, че децата дадоха тези пари по пътя на Бога, той много се чуди. Тези деца са, които са много силна основа на джамата Ахмадия. Иншалла. И един друг пример има децата от Танзания. Сумой Молнам пише, в джамата ми 3 деца има, които четат в 4-тия клас. Те участват в класове на джамата. Те са бедни деца, нямат постоянна заплата за техните бащи. Те искаха да напредват в данъка скат терикедит. Всеки опитваше да дава повече, някой дал 500, няколко 400, третия дал 700. Каза, че един път питах на тях, вие докарвате тези пари, откъде вие докарвате за тези кредит? Един каза, че отивам, помагам на своята майка, ние събираме нещата от джунгла и продаваме и джобните пари давам данъка закат. От когато дадох данъка закат и веднага хората купят нашите неща. Нямаме вреда. Много деца, че от джобния си пари той дава по пътя на Бога. Третия дете каза, че той има плодове от близките дървета. Няколко той продава. От тези пари той дава данъка закат. Трите деца също каза, те благослови имат, те имат спокойствие в своя живот. Нека Бог да увеличава тяхната вяра и предаността. Амин. Тази е вярата, която нашите деца също имат вкус. Мубалик инчарж Белиз пише един пример за детето. На другата страна на света, преди разказах от Африка, сега от другата страна на света. Белиз 14 дете дал, цялата джобни пари даде за посран джамия. Той дал един пример за тарикедит. Той е беден момче и от бедно семейство. И баща му
е беден също. Когато Роби Сайб каза за Терике Дид, това дете дал $1, че това е от моето семейство. Роби Сайб много сазва, защото това беше много пари за неговото семейство, защото това е бедно семейство. Даниел каза това дете да не пишете моето име, това е от моето семейство. Моята част аз не дам следващия път. И следващия да дам $10, че аз имам, се надявам, че Бог се благослови на нас. Как Бог на новите Ахмади дава сила в техните сърца и как ги благослови. За това Маракеш имам дин, че 2017 година правих бед и участвах в жетва за парите. Тогава бях много беден и в Джамаат вебсайт слушах моя проповед, където бяха примери за последователите на обитания Масия алейхи салам. След няколко дни имах една сила в своето сърце и след няколко дни президент Маракеш каза, че искам да участвам в системата на васият завещанието. И той прави завещанието, васият прави. И в няколко месец аз имах една работа и имах хубава заплата. И в другия град работя като менеджер. И в 3 години имам 3 пъти повече. Компанията толкова има доверие в мен. Когато отидох в другия град, менеджер каза, ако някой друг Ахмадия като теб има работа, кажи. Аз плачах. Аз говорих на един Ахмади, той има тази работа. И той също е менеджер. Заради дан казкат, моята фамилия и няколко роднини, те са против мен, благослови на Бога. Никога имах проблеми за парите, заради дан казкат. Австралия, Роби Сайб пише от Перт. Един момче Кадим, той не дал данъка закат тази година Терике Дид. Той каза, заради ковид нямах работа, имам проблеми на пари, но няколко дни се срещнах, каза да изпълнявам своето обещание. Продадох няколко неща от къщата си, когато така правих. След няколко дни имам 4 нови контракти, имах нова работа също. И така тази работа повече заплата получих. И гледах, че това е благословието на Бога, че да продадох нещата заради Бога и Бог дал повече на мен. От Австралия, Саут, от другия град, секретария където пише, един приятел не даде чанда. Той каза, че ще продам къщата си, ако моята къща да бъде продадена, те дам да накаскат. Той каза, че с благословието Бога, моята къща е продадена с много хубава сума. И така той дал 6% повече от своето обещание в Терике Дид. Бог дава съветските ползи също. И Ахмади така получава повече благословието на Бога. И това не става от себе си, това е заради благословието на Бога. И това е мисленето на Ахмади. Другия не може да мисли така. Аржентайн Валик пише, мисля пише. Аз написах една статия за жетва за парите.
и писах тези думи на халифа, моя проповед, да казвам на новите Ахмади, че задължително да участва в данъка закат в тарика дид. И вие, които станахте Ахмади, вие получихте това съобщение за тарика дид. И вие да участвате в това. И така аз публикувах това. Когато статия изпратих на членовете на джамата, един момче Анас се обади на мен и каза, че той иска да дойде в Мишен Хаус. Беше топло време след училище в публик бус, пътувайки един час, той пристигна и 1000 аржентайн писо той дал. И много се очудвах, че той беше от бедно семейство и той е студент в училището и нямаше пари и фамилията също беше бедна. Че той не ял, он не обядвал. Когато питах, че тези думи действаха на неговото сърце, че новите Ахмади в тарика дид да участват, защото те имат това съобщение чрез тарика дид. Това четох, когато четох тези думи и един стих от Корана четох, в който Бог каза, че онези, които са мъченици, те са завинаги живи. Аз имах желание да правя такъв ятва, че полза да продължава след когато имам смърт. Моята фамилия, които всички са не мусулмани, и няколко пари дадох на моята. И всички пари дадох в тарика дид. Да разпространяваме това съобщение в света. Това е една революция след приемане на Ахмадите, които хората имат. Нови Ахмади или стари Ахмади, когато те слушат как джамат харчи по пътя на Бога, къде харчат, това действат на техните сърца. Ако тези джамати, които не се обръщат към това и се разказват селките, техните чанди ще увеличават. Лайберия има едно събитие. Един местни молна Мустафа Сахиб един джамат, където са повече нови Ахмади в този джамат и от християнството те станаха мусулмани. Той каза, за тарика дид отидохме в един джамат. Когато пристигнахме в това село, на обед пристигнахме там. Повечето хора отидоха в полета си да работят. Той каза, че тази нощ ще стана тук и няма да връщам, откато 100 000 хора няма да участват в това. През нощта всичките хора, които се върнаха пред джамата, разказах за важността за тарика дид и казах за всички да участват. Всичките хора, мъже и жени, участваха. Следващия сутрин каза, че един приятел, Алфонсо господин, от 2 месеца той е в полета си, той не участва в тарика дид. Вие няма да отидете, той е много далечно място и заради дъждове няма път. Аз се пристигна до него и вашия джамат 100% трябва да участва. Хората спираха на него, но той каза, някои хора отидоха с него. 2,5 часа пътува, пеша отидоха, когато пристигна на Пасос. И много се радва той. Той дал в тарика дид данъка закат. Жена на Алфонсо и деца бяха там. Жена не беше Ахмадика. Гледайки това, жена му каза, аз много се радвам, че вие как служите на религията. От днес аз също съм член на този джамат и моите деца са членове на този джамат. И с това благослови.
едно семейство също стана член на джамата. Правейки бейт, как хората имат мисля, че колко е важна жертвата по пътя на Бога с парите от Мали, Балик, един регион, един господин Сейдо Сахиб. Един ден в Ахмадия Мишнос Кита той дойде и представи данъка за Тарике Дид, че годината свърши. Много притесних, че Бог да ми даде пари да изпълнявам своето обещание Тарике Дид. И днес Бог ми е дал пари и аз дойдох тук. То е Куц, че защо вие дойдохте така, защо не се обадихте на мен. То сила каза, аз вярвам в обещание Месия. Аз съм слаб в тялото си, но съм повече имам сила във вярата си. Имам болка за религията на Бога. И може би и аз пеша дойдох тук, може би Бог ще приема от мен и да прощава на мен. Бенин Мубалик Сай пише, един локал молим, господин Мутавама, той каза, в зон един нов джамат отидох там. Президент Исмаил каза, че ние сме от начало мусулмани и всяка година даваме данъка закат по пътя на Бога и винаги дадохме това. Тази първа година ние станахме Ахмади и първия път ние дадохме пътя на Бога. Преди това, което на имама дадох, той харчеше, но когато на джамата Ахмадия и слушахме къде ще харче тези пари и тези великите сели, които той разказа, преди това не знаехме. Джама с малките пари харчи на мястото си и в света за малки и за големи работи за разпространяване исляма харчи. Един човек дава, който няколко франки, той има много хубава сил, благословението Бога. И мислейки тази философия, ни дадохме Тарике Дид и ние чувствахме тази година. Нямахме проблеми за парите в нашите къщи и ние и нашите деца, за здраве, което харчахме, това не харчихме. Повече се молим колективните молитви и Бог пази на нас, за благословението на Бога този път. Ние имаме спокойствие за сърцето, че Бог е приел нашата жертва. Хората казват в Африка, тези неграмотни хора, те не мислят. Толкова хубаво мислене, колко хубаво се мисли, че учените хора не могат да мислят така. Както е разказа за важността за жертва за пътя на Бога. То е тази революция, която хората имат след бед. Нека Бог на всеки от нас за разпространяване на исляма да даде възможността да харчим по пътя на Бога. Учистите си пари да харчим по пътя на Бога. Нека Бог да приеме нашите жертви и Бог да се радва от нас сега за новата година Тарике Дид. Няколко неща и представя от миналата година с благословите на Бога. И 87 година свърши. На 31 октомври 88 година започва. Благословен Бога в Тарике Дид. 15,3 милиони джамат британски лини и от миналата година 842 хиляди пари е повече. Германия на първо място. Пакистан има проблеми. Те напредват ятвите. Да моля се за тях. Те имат много проблеми. Всеки ден и има жалби срещу джамата Ахмадия и закона. Колкото те могат да дадат проблеми на Ахмадите питват, нека Бог да премахне техните проблеми и също със свобода.
да вършат своите работи, да има събрания, годишни събрания и със свобода да дадат своите жертви по пътя на Бога. Те няма да разказват, но ние да казваме на тях. Не мога да разказваме няколко техните жертви, но освен това хората, които харчат Германия, казах например, след това Великобритания, след това Америка, четвърто Канада, пето място Мидъл Ист, шесто Бхарат, седмо Австралия, осмо Индонезия, девето Гана, на 10-то място от Мидъл Ист един джамат. От Африка на колективните позиции Гана е на първо място, Найджерия, Буркина Фасо, Танзания, след това Сиера Леон. Преди казах, те могат да вършат много работа, както трябва да се обърне внимание, ако ще разказват на хората. Хората ще дадат жертви, както разказах, след това Гамбия, Бенин, Юганда, Кения, след това Либерия. Участващите Найджерия, например, Гамбия, след това Сенегал, Гана, Танзания, Гини Конакри, Малави, Юганда, Гини Бисау, Конго Киншаса, Буркина Фасо, Конго Бразил. И участващите други държави от Африка, те големите джамати, Германия, на първо място Британия, Холанд, Бангладеш, след това Маришиас. Дафтарвал всичките са продължават. Първите 10 джамати в Германия, Родемак, Нойс, Медиабад, Колон, Нордгау, Нида, Флойсхайм, Кенибърг, Франкфурт и Оснабрук. Local Marte 10, Hamburg, Frankfurt, Grossgrau, Nitzenbach, Wiesbaden, Morfelden, Reichstadt, Mannheim, Darmstadt и Rüsselsheim. В Пакистан за тariqe de първо Лахор, и след това Рава, и след това Крачи, Исламабад, след това Гуджранвала, Sialkot, Umarkot, Multan, Toba Tek Singh, Mirpur Khas, Atak, Mirpur Azad Kashmir и Dera Ghazi Khan. И най-повече Дефенс Лахор, Имарат Гулшан Иqbal Карачи, Имарат Изабад Карачи, Имарат Township Lahore, Model Town Lahore, Imarат Logopur Lahore, Imarat Delhi Gate Lahore, Clifton Karachi, Bahawalnagar शहर, हाफजाबाद शहर, ग्रात हाफजाबाद, Великобритания, Пет region, Байтул Фатих region и Масджид Фазл region, Исламабад region, Midland region, Байтул Ihsan region. Ние за колективно пари първите 10 джамати борни Исламабад, South Chain, Masjid Fazal, Rooster Park, Brigham South, Walsall, Aldershot, Brigham и Tilford. В Америка джамати за колективно пари те са Maryland, Los Angeles, Detroit, Silicon Valley, Chicago, Seattle, Central Virginia, Oshkosh, Atlanta, Georgia, South Virginia, Houston, New York, Boston.
за парите. Канади Локомото Вон, Пис Вилидж, Калгари, за Равни, Ванкувър, Торонто Вест, Торонто. В Индия първите джамати за 10 джамати за ятвата Кадиян първо, Комбитор, Хайдерабад, Королай, след това Бирбан, Калката, Бенгалур, Киран, Каликат, Мелапалим. И за ятва Subajat province, Kerala Napurun, Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Karnataka, Telangana, Odisha, Punjab, Bengal, Delhi, Australia, Parvita Dasa Jamati, Melbourne, Long Warren, Castle Hill, Marsden Park, Melbourne, Adelaide South, Perth, ACT Canberra, Parramatta, Adelaide West, Jitha Australia, Neka Bog да даде беркат в благослови на всичките, които участваха в данъка закат, да увеличава техните пари и техното здраве. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.